2 дена. То сега 2 дена... Постоянно ви следите. Аз не видях какво да такова, но не видях и майка. То пилото ще е така, най-вероятно. Ако го нямаш, ще да правим и разни работи. Чало ми. Има обаче. Има. И то добро. Не е прошарено, здраво пило. Избират се черните рамки. Виж, че пада топлите праши, се попада. Нищо пада. Той има едно карче върхата си, да, се е забило в това ваш. Да, да, ето го. Абе, май ще трябва да пръскаме с косалова киселината. Трябва. Тези български лентички нищо не прият, че на всичко отгоре бяха и сухи. И нашите пък като с ръбски същия бакук. За пулверизирането, майката така. Пак ли трябва да няма пил? Или? За кое пулверизиране? За оксаловата киселина, ако са пулверизирани. Точно за оксаловата не трябва да има. Там имаше яйцо от другата страна и тук има яйцо обаче. Да спрето остава. Тук има яйца и майка има. Тетрадката не можах да намеря от дома. Долу е тук пък изплевнята. Да пишем. Ще починем като направим тези двата, да заведем пушалката. Колко станаха? 2, 4, 6, 8, 9. Виж, той не е слаб кошар. Може на 9 да го остави. Значи на 2 петиково имаше. Тук има ли яйца? Сега не мога да видя. Има пило обаче. Да, има пил. Има пил. Да, има и часа. Се е излюпил. Ами, те ще остане тук, няма да стане. Тук майка не видя. Как е? Видяхме. Видяхме, гледахме. Мед има достатъчно. За сега няма да слагаме от ония спити. Това е добър мед. Мога да служа да измъкнат навътре едно. Да ми е по-лесно. Ще направим ли бела? Зад преграда. Трябва да стиснеш малко си. Точно. Ами стиснихме достатъчно. Не отпреди. 4, 6, 8, 9. Входа? Не. На 9. Тук му стига. Или да го оставя на 10. По-добре на 10 за сега. Ма що да го оставям на 10, като... Добре. Те е добре. За кога го оставям на 10? Отунис рамки има ще взема. Неми да отунис. Ще давам ти неговата. Тъс ли беше неговата? Да. Обаче ще се въздържа за сега. Много ми е хубава. Дай друга да сложим. Много ми е хубава. Ей, още! Те ще паднат още! Нито и го... Много ми е хубава, вика.